Ага, чепка болен. Сбията 2018. Тая шапка май съм като злата фея. Тя се казва Шефрея. Аз се кръсти като колбубис, като цветникът е лея. Аз върху нея ще се разлея, майка му дай ба, фаща и тролея. Ей, да, да, викай ми змея. Ай, тя ходи духа и там на гея, вам сливен, да. Хора, ма противен на майка. Аз викам да не съм на 15, тук ще ръбам виагри, се доказвам. Аз съм ти се доказал на пияно, на надрусано, на сънен синдром, на Конди Грогон, Дон Корлион, не пуша бонк. Ако викам курво, викам курво, ти беш ли са, не си ли спомняш моето екшен турво? Да. Ма някак сега казвам ти, тая курва, тя иска да ми прави мръсни курвенски, сливенски номера, но те са за някакви малки деца. Да. Тая изобщо няма представа, тя даже не може да разбере какъв играч стои пред нея. Тази, накрая на играта, ще изхарчат цялата сливенска заплата. Ще вляза генгста между краката. Ах, майка му да еба, да, ще го напия. Ботев има биполярно разстройство, ма някак да се чува. Когато отвлича кораба на детски, той отвлича едни 18 годишни момчета с униформи. Не екипажа, дава им униформи и иска да ги прави войници. И на турците им пораснали тогава в този период цици. Разбираш ли? И както винаги, както аз, когато съм малко по-превъзбуден, ме магонят куките, спирам, големи фенови Варна Марна, свалям качулката, направо забързвам лицето едно вижда сатаната. Дай с телефона моето че е звън, значи генгбенг. Тако, а не мога, нямам време. А, нямаш време. А срали в интернет. Брат, аз съм най-големият ти фен. И изради. Същото е случило с Ботев и Левски. Педали. Едни насрани страхливци. Хората от тия да ги освобождават, решили се да си дадат живота за тях. Те не им дадат едно агне да продължат войната. Издруги. Нищо не се е променило. От римско време всичко е едно и също. Няма да открим топлата вода. Всичко е заради жени. И пак жени. Така. В края на краищата. Я ви обяснявам всичко. В една нощ. Курсар, маляк.